Очна клиника Трошев отново ще се включи активно и в борбата с катарактата или така нареченото старческо перде. Безплатни профилактични прегледи за катаракта ще се извършват в периода от 1 до 10 юли по определен график, само с предварително запазен час. Инициативата е част от събитията за отбелязване на 5-та годишнина от създаването на очна клиника Трошев. Екипът на специализираното очно заведение предвижда още да подари 5 безплатни вътреочни лещи за лечение на катаракта на 5 от своите пациенти. За да участвате за тази възможност е необходимо да сте преминали преглед с предварително запазен час в очна клиника Трошев в периода 25 юни – 10 юли. Лекарят ви да е установил наличие на катаракта и да е записал като подходящо оперативно лечение с вътреочна леща. Да сте попълнили коректно специален формуляр за участие, даден ви от лекуващият лекар. Формулярът е необходимо да бъде пуснат собственоръчно в прозрачна урна, предвидена за целта, която ще откриете в чакалнята на очна клиника Трошев. 5 пациенти, изпълнили стриктно всички гореспоменати условия, ще бъдат избрани чрез жребий в присъствието на нотариус на 11 юли, петък.